ядете, ако сте гладни! Как да оставям? Там по-беше. Теба, гейчо на теба. Пропада вратата така, негър. Негър мръси. Веднага като бъде зареден, мивката с четката е мъркуча. Какви си тия работи? Вие на работа ли сте дошли или топчета ще си барате, а? Не ми се смее. Коя? С четка за зъби ще търкате кабините. Ще вая в негрите ще вая. Ще ми я реват.